На новия клип на... на Слави. Слави, знаеш ли, че си супер известен в гей общността? Да, в цайсите аз да мишок ненаяден. Чакай да върнем от начало. Слави, знаеш ли, че си супер известен в гей общността? Ами да, той по принцип рекламира някакви пенис колани и някакви такива работи, човек. В смисъл, брат, някакви къмшици, мъмшици, някакви анални халки работи там, топчета, мопчета. Той Слави като цяло, брат, в смисъл, какви работи рекламира, бе, човек? Аз съм го чувал, брат, аз съм го чувал. Реклама на гей дилдота лате за пораснали мъже, черни, 30 см. Чувал съм го в клип, в негов клип съм го чувал как ги рекламира тия работи. В цайсите аз да мишок ненаяден. Да те еба в цайсите аз тебе мишок ненаяден. Чакай. Да те еба те в цайсите аз мишок ненаяден. Осъзнаваш ли, че не показваш CGI и нито един реален кадър? Ако си толкова начетен и умен, ще седнеш и ще се замислиш, че земята наистина е плоска. Вау! Човека, който е написал този хейт коментар, вярва, че земята е плоска. Значи това доказва хейтерите колко са прости реално, брато. Ус младост. Цайсите аз да мишок ненаяден. Мишок ненаяден. Най-скапания ютубер в България. Кратко, точно и ясно. Ти си най-скапания ютубър в България и това е, земята е плоска. Реално, вижте сега. Ако, нали знаете, ако жена ви е плоска и жена ви е целия свят, това означава ли, че света ви е плосък? Мисля, че влязах прекалено навътре в тая тема. Те продължаваме. Сещате с какво ще правим днес, нали? Какво ще правим днес, бе, Слави? Аз паднах от ръба вчера. Стана си нещо като традиция да изпращаме негативното с хейт коментарите от изминалата година и да посрещаме новата с смях. Скъпи приятели, за много години. Пожелавам ви най-вече здраве, много щастие и хубави моменти през 2025. Сега обаче се пригответе, защото хейт коментарите стават по-брутални, по-неграмотни и смехът е гарантиран. Да, бе, как може хората още да си мислят, че земята е кръгла, брат? То е ясно, че земята е с размер на яйце, с формата на яйце. За то е ясно това нещо. Започваме. Здравейте! Сега това ми е любимото. Всички знаем, че здравейте се пише заедно, но ще се очудите колко често сред... Бате, много хора пишат не знам слято, здравейте отделно, някакви такива небивалици, брато. В смисъл, на някои хора трябва да им подарите буквар за нова година, за рожден ден, за... Сеш. За да, ако да потресава, не знам. Има големи отрепки, земята е голяма котка. Между другото и това е Велет. Луната е холограма. И това също е Велет. Срещана е тази грешка. Ти си най-скапания ютубер в България. Има къде по-забавни и готини от теб. Ами да. До тук нищо не оспорвам. Така си. Така си е, ти си най-скапания ютубър в България. Кеф ма, че той може да тропа сам, ковика, не го успорвам, така е. Ево, бе, Слави, бе. Ево, бе, Слави, бе. Един път ме изкефи. Пича, мога сам да се тропа. Това е много важно нещо. Ако не можеш сам да си кажеш, брат, примерно, че си тапак, че си слаб, брат, значи си комплексиран. Само може би леко правописните грешки от типа на скапания се пише са и добре България да е с главна буква все пак. Единственият ти плюс е, че си красив и здравеняк и хващаш окото. Какъв е този хейт коментар, бе, брато? Аз защо не получавам такива, бе? Аз защо нямам такъв хейт коментар, бе, брат? Някой да ми каже, Цеко, ти си най-скапания стримър. Единственият ти плюс е, че си много готин, много здрав, с много голям кур. Бате, аз ако получавах такива хейт коментари, нямаш да се нервя, бе. Какви са тия хейт коментари, бе? Имаш яки пъпки, бих ги пръснал. Ето, примерно, Никша, благодаря ти, братле. Ма какви са тия? Това хейт коментар ли е, бе, брато? Чакай, че малко се поизчервих тук. Такива комплименти никога не съм получавал, особено здравеняк. Но както и да е, коментиращият се опитал да посочи нещо положително, освен само негативно. Ама Инча, предполагаме иначе, си пълна скръб. Хубава облицовка. Пича просто се събуди и избра насилие и агресия. Разбирате ли? Bro woke up and chose violence. Пича кому вика: брат, ти си най-скапания ютубър в България. Има къде по-забавни и готини от теб. Ама има плюсове. Красив си, здрав си, хващаш окото. Ама иначе си пълна скръп.
Хубава облицовка, ама тапак отвътре. Бате, това е най-градивната критика като хейт коментар, която съм виждал някога. What the fuck, бе, брат? Ама тапак отвътре. Чакайте, аз не съм някаква колона тук за шпакловка, бе, каква облицовка. Някой път, скъприята ми, наистина не мога, тук сме още в началото. Хубава облицовка, ама тапак отвътре. Хубава облицовка, ама тапак отвътре. Бе, хубава опаковка, ама много ети, бе, брат, много консерванти. Направихме те богат. Направихме те богат! Вижте хейтерите как пишат. Ето така вижда хейтър буквара, брато. Е така вижда хейтър учебника по български език и литература. Е това вижда. Чак Тойота чисто нова си купил, за да обикаля. Пича си и купил чисто нова Тойота да обикаля. Кво? Това хейт ли е смисъл? Брат, ти си купил чисто ново Lamborghini Urus само за да си караш из града. Ти си бах, ти букука. Това са моите пари, дето ти гледам рекламите. От моя джоб ги взе, нали? Аз ти ги дадох, върни ми пари ти, тапак. Сега Върни ми парите, тапак! тук отново имаме сериозната мисконцепция, че тези, които гледат видеята ми, вадят пари от джоба си и ме замерят с тях през екрана и аз се мора да ги събирам. Ние, създателите на Не, това сме ние, стримерите. Успокой се, Славе. съдържание, печелим от рекламите, които хората гледат. И реално рекламодателите ни плащат, след като YouTube там си удържат 30, 40, 50% ли бяха. Има, разбира се, и вариант, в който може някой да извади от джоба си и да ни даде директно, и това става чрез бутона Thanks или Member на канала, но това е по желание. В моя канал цялото съдържание си е безплатно и не е нужно. Този път изобщо няма да му коментирам шльокавицата и стотината грешки, които е успял да допусне само в няколко изречения. Включително и богат дъх. Поне като ще нареждаш някого, се научи да го правиш грамотно. По-яко е. Тук искам и вие да се включвате, като давате Принципно оценка. да, бе, брато. В смисъл, ако си хейтър, брат, искаш да натропаш някой, поне, брат, се представи като интелигентен човек. Брат, какво е това? Какво е написал, бе, брат? Аз познавам хора, дет той нещо не могат да го прочитат. И посмъртно ще получат 5 пристъпа на шизофрения и на fucking гърч, докато прочитат това изречение. Ти лъти се! На коментарите от едно до... Те не се усещат, че той им обръща внимание нарочно, за да бори алгоритъма с коментари. Ма не бе, то трябва да се обръща внимание дори на хейта, бе, брат. Аз също обръщам внимание на хейтерите ми. Всеки един хейт коментар под мой клип или клип, в който аз участвам, съм отговарял, съгласявайки се с него. Е така, брат. Примерно ти ми пишат: Цеко, изобщо няма станеш за никога стримър, ти си супер, да знам, имитация на iShow Speed, само копираш и аз отговарям отдолу. Примерно, да, така е, много ма дразни този Цеко, пълна отрепка е, никога няма да стане стримър от него, само копира iShow Speed. Съгласявам се с хейтерите, брато, сеш се да не си мислят, че не съм пичага. До 10, като 10 е най-антигениален. Не ти останаха хейтери. Да кажа. Сеща се. Радвай се, че печелиш от нета, като изчезне всичко, ще видя важняр. Сега тук ще трябва да прочета пак и да се опитам да си визуализирам къде са запетаите. Радвай са, извинявайте, запетайка, че печелиш от нета. Тук може би запетайка, като изчезне запетайка. Тук може би запетайка. Тук може би има запетайка. Може би. Всичко... Опа, извинявайте. Като изчезне... Комика, извинявам се! Тук нямаше запетая! Майко на... Всичко, запетая, ще видя. Запетая, може би, важняр. Чакай се, радвай се, запетая, че печелиш от нета, запетая, като изчезне всичко, запетая, ще видя. Запетая, важняр. Верно, пича е изпуснал 5 запетай. 4. Пах ти ненормалника. Като гледам коментарът е под шоу. Нормално да не може да не пише, виж, че е чайка. Брат, който искаш говори за чайките, брат, за варналите и за хората от морето, ама брат, ние сме много по-топли хора от хората, дето не са израснали по източния край на България. За много по-големи пичове сме. Съжалявам, но това е истината. Може би някакъв тикток от почивката в Доминикана. Ние сме айляк, маняк, човек, че лек. съм отишъл там да почивам, може би. Макар че гледам, че и неговата снимка от някакво море, но както и да е. На този коментар мога да направя какъвто си искам прочит, защото... Той, че снимката му е от море, не означава, че
е от Варна, или че е от Бургас, или че е от море. Пича, може би един път е отишъл на море в живота си, брат, и е решил да се снима, брат, да си го сложи на профилна, да си го запомни. Изпуснато такова солидно количество препинателни знаци, че нищо чудно той да ми се кефи и че ще ме види като важняр. Иначе, когато нета изчезне, аз наистина ще съм в беда, защото, както си спомняме, според други експерти, един пирон не мога да забия. Тоест, единствено физическият труд е важен и Добре, сега ако беше малко по-интересно виждането му на контент за Слави, сега примерно щеш да кътне на клипче, в което забива пирон и му натрива носа на хейтера, показва му, че може да забие пирон. Щеш да е забавно, щеш да е интересно. Защо не се сеща за тия неща? който те разпозна. От Велики Преслав е сигурно. компютъра цял ден и да размахваш някаква си камера, снимайки се, е лентяйство. Иначе пък ми хареса как завърши. Да, и това да седиш по цял ден и да стримваш, брат, в Twitch също е форма на лентяйство и на висша... на висша мързеливост. Той едитъра трябва да се сеща на... Не Слави. Не, Слави трябва да се сеща да го направи това нещо. Тая дума си я записвам в речник. Господине, стига алабала. Хейтерите научиха нещо, Слави. Дараха му дума. Ко се благодарят за фолуа? Не можеш ли да си намериш истинска работа и въобще имаш ли един ден трудов стаж? Кой ще им даде пари? Точно така си представям коментатор. Това някоя майка го е написала. Това е просто поредната дама, която смята, че ние влогарите, ютубърите и така нататък нищо не правим по цял ден. Стига алабал. Брат, той един шибан влогър, брат, прави 5 пъти повече на месец от майката, брат. Каквото и да бачка. Точно го интересува кой е най-силният звук издаван някога, както разказвам в този шорт. Не можеш ли да си намериш истинска работа? Сега, аз госпожа съм супер щастлив, че имам възможността да работя хобито си. Да създавам съдържание и да пътувам едновременно. Виж колко е деликатен, бе, брат. Той ако бях аз направо, щях да ги запаля, да ги сложа на кръста, като граф Монте Кристо, щях да ги опъна, брато. Брат, казвам ти, щях да ги отрепя тези направо, ако аз ги четях тези коментари. Дали имам един ден трудов стаж, може да проверите в ноя. Той колко е деликатен. Family friendly, Слави. Ако имате връзки. Сега няма да ви показвам трудовата ми книжка тук. Няма да гледам Слави. Макар че преди 2 години го адмирирах и си купих и прочетох няколко негови книги. Но до там хилещо се със сълзи емоджи. Чуждопоклонник. Стреснато емоджи. Сега, тук... Моля! Пича, му е бил Дик Райдър до преди година и сега изведнъж му вика, брат, няма да гледам Слави. Четах някои негови книжки, ама той е чуждопоклонник. Абе, тези хора добре ли са, еле? Ти мръдна ли, бе? Какво? И си личи, че човекът зад коментара чете. Той ако не е деликатен, ще го кенсълнат после. Не те, брат. Ако си говори, брат, както си трябва на тия тъпи хейтери, никой няма го кенсълни, даже ще се изкефят хората. Ви е смешно, но това е един от многото, които ме обвиняват, че чрез видеята ми с факти за държави, един вид рекламирам същите тези държави и призовавам българите да напускат страната ни и да ходят да живеят в тях. Сериозно, имам супер много обвинения, че съм чуждопоклонник. Дори след 5 филма за България и 3 написани книги за нея. Коментиращия дори изтъква, че е чел някой от тях, но отново съм му крив. Това е под видеото за Португалия, което между другото стана супер интересно. Плащам 50 лея, ако някой ми каже с Лея. 50 лея. по-известен клошара и допълнителни 50 Кошара! Слави кошара! лея, ако намери някой човек в България, който да му харесва контента. Що прочети контента така? Съвсем нормално е написано контента. Защо трябваше да го чете контента? Хора, не знам дали осъзнавате, но този човек ви дава златна възможност да изкарате някой лев. Трябва да намерите контакта и просто да му пишете. 100 лева, кой ти ги да. До ден днешен аз не мисля, че съм известен, но пък съм сигурен, че има поне няколко човека в държавата, които харесват това, което правя и го оценяват. Този пич, сега както се замисля, трябва да направи един от тези модерните онлайн курсове и да го кръсти как да се фалирам за минути. Сигурен съм, че хората около него с удоволствие ще му дадат 50 лея, за да се абонират и той ще прави така с както е направил на снимката си. Човек, политиката не е за реп, може би за теб. Мляте, спри. Много бой ще ядеш някъде. Бойко или Америка ти плаща. От кога Америка знае какво е изкуствен интелект?
Ти българите, хаха, най-дългата змия е питон. Този пич мисля, че е част от иллюминатите чат. В смисъл, този пич мисля, че е такова, отворил си и третото око и е видял, брат, как от Америка му пращат пари на Слави, от Русия му пращат пари на Слави да промотира пропаганда, бе. Пича е 10 хода напред. Ако играехме шах и мат, пича щеш да е направил и шах, и мат, и матиран. Гледай какво става. Хора, То се някакъв масон, бе, брат. Какви работи, човек? Политиката не е за реп, мляте. Спри, много бой ще ядеш някъде. Някъде, с А написано. Ох, боже, България. Кирил и Методий седят във ъгъла, плачат в момента, разбираш ли? Четейки тези коментари, просто си представям как Кирил и Методий седят, държат в тях българската азбука, книжката и просто седят и плачат, брато. Пускат сълза. Какви са тия неща, бе, брат? сега ще трябва да спра с анализа си и отново да започна да си представям къде може би има точки запитаи, за да го изчетем най-малко. Явно мисълта на този индивид тече толкова бързо и више, че... Ето едит ми хареса. Тем най-малкото. Явно мисълта на този индивид тече толкова бързо и више, че изобщо не му остава време да слага запитаи между различните теми, камо да ги отдели с точка. Бат Бойко или Америка ти плаща. Това са нещо стандартно чули съм това. От кога Америка... Пичарите е писал този коментар, наистина е някакъв масон. За той вижда нещата, той знае, брато. Знае какво е изкуствен интелект, ти българите, ха-ха. Тук ще ми трябва помощ, хора, не знам какво да кажа. Най-дългата земя била питон, 13 метра. Анаконда е вид боа. И не хутите режат кабели, западът го прави. Верно си бавно развиващ. Защо? На мене ми плаща Обама да го прави. То лъжиш с и хората глопак с О, подчертавам го тук. Хора, това е страдание да го чета пред вас. Извинявайте, то направо ме занули. Я да ви нататък. Рип Слави, мъртъв е, след този коментар е погребан. Този коментар е като Meet the Grahams на Кендрик Ламар срещу Дрейк. Край. Русия има изкуствен интелект в роботи, камиони, коли и то от 20 години най-малко. Вика Аерика и Apple изкуствен интелект. Дай малко. Казвам се. Съдейки по правописа, начина му на мислене и общо взето цялостната формулировка на коментара, спокойно може да предположим, че пичагата наистина обикаля Балкана с някоя ласка с изкуствен интелект, обаче май трябва повече да се пази изкуствен интелект зад волана. Този пост наистина макара да спра да качвам. Често. Маршо, ако искаше Путин, Оркайна нямаше да я има. Ти си тумор платен $1 пробит. Сега, тук отново сме на тема Русия и явно естественият интелект зад клавиатурата мисли, че Украина се пише с О, също като глопак. Изобщо няма да коментирам военната или геополитическата обстановка на света, но ме кефи как ме е наредил. Тумор платен $1 пробит. Колегата очевидно много се е възпалил, обаче пък е начетен, защото като се замислим по-интелектуално, ми е сипал на теми като биология, икономика, култура, финанси и скачени съдове. Защото нали съм пробит. Йейо! Пича, тук имаше култура, наистина. Информацията ти не е верна. Сега тук продължаваме с обидите, но този път Тези точки, брат, са за някакви глупости просто. сексуална тематика. И включвам този коментар не заради смешния начин, по който е изписал Гейо, ами защото наскоро разбрах, че съм известен в определени среди и общности. Но ще разкажа за тях след малко. В гей общностите е много известен. Не се наяде. Свиня маст. Не се наядах, бе! Чак 6-та... Чакай, бе, защо му погнаха мене, бе, брат? Аз го съм им направил, бе. Гладен съм, бе, брато. Шибания хейтър ма погна мене, бе, брато. Пича, за мене говори, брат. Не се наяде. Свиня мазна недохранена. Чак 6-та книжка пуска да се продава. Какво толкова има да се пише за България, че 3 книжки написа за тази тъпанарска държава. Буклук. Чакай сега, пич. Аз съм гладен, първо на първо, ще ям. След малко мога и тебе да те изям.
Обаче, да говориш така за нашата държава. Пич, аз съм спокоен, бе. Ти не си ли горд, че си българин, бе? Изнасяй се, отивай в Германия, отивай в Англия да береш малини и ягоди с братята ти мангали. Ще те еба в долния педерас. Първо ми вземи един буквар. Защото пак има грешки в шибания коментар. Погледнете, Пича е написал. Тазя. Точка, буклук, удивителен с главнука. Поне има запетайки. Брато. Книга пуска да се продава. Потресен. Какво толкова има да се пише за България, че и 3 книги написа за тази тъпанарска държава? Буклук. Предупредих ви аз, че коментарите са по-брутални от миналата година, ама вие не вярвате. 6-та книга написах само за да се донаям до вечера на вечеря. Чак сега обаче забелязах оксиморона в началото. Свиня мазна, но недохранена. Ти сега я се замислих, бах ти. Свиня мазна, недохранена. Как така една свиня ще е мазна и недохранена? Сигурно ето така. Да минем обаче нататък. Свиня грозна. Слави, би ли е бал жена си, бе? Би ли, бе? Кажи честно, бе. Би ли чукал жена си, Слави? Слави. Слушай, ма. Ти би ли чукал жена си, бе, Слави? Не бих чукал жена си. Вие добре ли сте? Толкова има да се пише за България, забележете пак с малко буква, че 3 книги написа за тази тъпанарска държава. И накрая се завършва с едно звучно буклук. Скъпи коментиращ, България за мен лично е едно прекрасно място. И колкото повече пътувам и откривам нови места, толкова повече се убеждавам, че държавата ни е прекрасна. Да. Изключвам трагикомичната политическа обстановка, разбира се. Съветвам те най-накрая да си изключиш телевизора, да излезеш малко от вкъщи и ако ще да посетиш някои от местенцата в новата ми книга. Всъщност това не е съвет, ами и рецепт. Налично е по книжарниците, може да се поръчаш от линкчето в описанието. Слави, би ли чукал жена си? Знаеш ли, че си... Слави, ти би ли чукал жена си? Не мисля. Тя е употребявана. Си супер известен в гей общността. Изплаши ме, бот. Това е този Извинявай, топ. ви споменах и за общността, в която още съм известен. Има техни тайни Къде за... форуми, Ами, пичовете заминаха, бяха тук 3 часа, заминаха. Реално, като поканя някой специален гост, той е тук за няколко часа, не повече. Хората си имат работа. Само аз съм безработен и стримам тук. Кога ще идваш в Варна на те барна? Бате, не знам. Не съм го измислил. Ама като каза Варна, имам един приятел от Варна, не трябва да ми праща някакви работи. Кога ще ми ги прати е въпроса, брат? Които си звезда и много хора искат да ти го... Точки. Тук чак и мен ме е страх да си представя какво искат да ми го правят. Да минаваме. Не знам защо. Аз знам какво не искат да правят. Да чукат жена ти, Слави. Никой не иска. Тя е употребявана. Тъй като в мен придаваш малко хомофобска вълна. Но очевидно геовете продължават да те искат. Не знам защо придавам хомофобска вълна. Брат, погледнете го, брат. Ако нямаше жена и деца и правиш тия клипчета, говорейки така, вие нямаше ли да си помислите, че той е педерас? Честно. Честно. Всеко дойдох да ти кажа, че си the GOAT пак. Thank you, my bro. Greatest of all time. The greatest to ever do it. I'm the first rapper to start Twitch streaming. After Shunaka. И те не могат да деца и жена, ама пак е беда. Факт. Геовете ме искат май само ти да засичаш тази вълна. Този коментар има обаче и още. Необяснимо е. Солата Цезар. А те са чистоплътни. Разбрахте ли сега? Гената при различните сексуални... Виж сега. Разликата между геовете и Слави е, че геовете са малко по-чисти, а Слави е мръсник. Погледни го. Мазен мръсник. Слави.
А гейовете са малко по-чисти. Той иска да му каже, че даже и за гей не става. Това е, брат, да ти кажа, че даже и за педал не ставаш, брато. Мисля, че това е върха на хейта коментара, който можеш да получиш, брато. Ето, отново каза, че е най-добрия. Има техни тайни форуми, в които си звезда и много хора искат да ти го. Не знам защо, тъй като на мен предаш малко мозга вълна. Очевидно геовете продължават да ти искат. Очевидно геовете продължават да го искат. Отново каза, че е най-добрия. Кой бе? Аз ли? Аз просто казвам фактите, бе, брат. Ориентации не мога да говоря най-малкото, защото не съм експерт, но поне е похвално, че съм малко гнусен, а не много. Може и съм много гнусен. Вярно е, че в оцеляването Славе, адски много си гнусен. не се бяхме къпали от 3 дни, ама сега заради една серия да си правиш такива цялостни заключения, не е ред. Странно обаче, че съм известен уж в гей обществата. Ама колкото толкова. Поне съм известен някъде. Айде. Следващия коментар е някъде доказателство за популярност. Кой века, поне съм известен някъде. Айде де! Извади мекото. Слави откъде, бе? Айде де! Чай, чуй го пак. Поне съм известен някъде. Айде де! Откъде е Слави, бе? Той може да мека ли, бе, брат? Какво? Не е софиянец, нали? Пловдив. Аха. Следващият Казваш, че са факти, аз чувам от тебе факти. коментар е до някъде доказателство за популярността ми в тези среди. Кошара, ако от малък е закърмен с клинци, by the way, говори добре за него, защото в ден днешен не е някакъв примерно супер голямо его или някакъв супер разглезен такова, няма такива признаци, поне в момента. Знам, че е възрастен и може да ги е надживял тези неща, ама изглежда като пичага Слави Клашара. Знам, че много се ебаваме с него, знам, че говорим много простоти за него и за жена му, ама реално пича има пари, пича е пичага, може да си прави базици сам със себе си, което е много голям фактор за това да си свестен човек. Да мога да поемаш много, много важно нещо. Те, че правим за този лев. Да. Изглежда маняк. Някой ден бих го поканил на стрим. Проблема е един, че целият чат, аз вас знам, аз вас познавам, виждам ва, ще пишете за жена му. Целият чат ще пишете за жена му, брато. Как да поканя Слави на стрим? Как? Няма шанс, брато. Представете, Слави Клашара се надъха да дойде на стрима. Седни тук до мене и първите 10 съобщения, които види в чата, ще са: Слави, ти би ли чукал жена си? Цеко, ти би ли чукал жената на Слави? Тогава ще говорим като него, Цеко, няма да те излагаме. Ще ни тайм-аутваш, като го напишем. Верно, вариант е. Писката ми стана, Слави. Писката ми стана! Бицепса ли я вдигна? Ох, Слави! Ох, Слави, стой, Слави. Стой, Слави, стой. Ох, Слави, стой, точно така, не мърдай. Слави! Ох, Слави, стана ми, Слави! Ох, Слави! Слави! Ох, Слави! Слави, стой, не мърдай! Таман ще свърша, Слави! Писката ми стана, Слави. Бицепса ли я вдигна? Сега скачаме на другата полярност. БГ Мама. И един пост, който ми изпратиха наскоро. Прекалено голяма важност му даваш на този помяр. Той почна с друг момче, като канала взе да расте и го изгони от канала. Така че не си мисля, че е толкова готин. Аз знам друга история. Че той просто е бил прекалено мързелив. Цеко, би ли е бал жената на Слави? Не. Не бих чукал жената на Слави. Ти добре ли си? Тя е употребявана. Аз не го харесвам Клашера. Ама хайде, да не подценяваме успехите на хора, които още повече не печелят пари с гол в Инстаграм. И друга БГ Мама долу коментира.
Така е, поне не се съблича. Поне не се съблича. Или цензурирам... Опа! Да, наистина, поне не се събличам. Или... О, Слави. Слави. Махни цензурата, Слави. Слави! Махни цензурата, Слави! Дай да ти видим мъжките гърдички. Ох, Слави! Цензурирам от тук надолу, защото малко се притеснявам за онези общества, които уж ме харесвали, пък и БГ мама ще почна да ме разнася, че и аз съм започнал да се събличам и да си показвам все още. Как може да ядеш да биеш ластовица? Брат, аз много неща мога да правя едновременно. Аз съм мултифункционален. В принцип мога да хапвам с едната ръка, докато с другата ръка, примерно, аз си хапвам на ресталата, с другата си бия маламашки. Бия с маламашки. С третата ръка си избирам порно. Гледам клипчетата на Слави в същото време. И през това време си мисля фристайл. Опа. Мултифункционалност. Мултитаскинг. Да не е онова в Инстаграм. Така, надянахме чисто плътната ми тениска и продължавам. Така, надянахме чисто плътната ми. Слави, от кога ли си се къпал, бе? Клошар? Слави, клошара, ти от кога ли си се къпал, бе? Знаеш как? Как мириши, майко! Слави, смени я тази тениска, бе, брат! Смени я тази тениска, бе, луд! Ти от колко време не си се къпал и от колко време седиш тази тениска, бе, брат? Майко, чат, не ви пожелавам да го помирисвате това нещо, което аз тук що помирисах. Той сам трябваше да се чекне дали не мириш преди това нещо. Тениска и продължаваме. Малко гнусен. От това видео за Много гнусен. разбрах, че имаш много свободно време да ходиш да търсиш духове. Само ни лъжеш, че си супер заед. Гледай как обикараш изпълни. Върни за още 5 секунди, моля. Какви 5 секунди? Опа. Слави. О, Слави. О, Слави. Чакай да сменим малко светлината. Опа. Чакай. О, така е по-добре. Ох, Слави. Чакай да изгася малко лампата. Ох, Слави. Ох, моето момче, Слави. Днешната романтична светлина, какво ще те направя, Слави? Ще ти се изхвърля на очи отцата, Слави. Настъка отцата, мой човек. Стой точно така, Слави, не дей да мърдаш. Чекия парти 5 минути, чат. Да си правим ли? Казвам, все още не е онова в Инстаграм. Така, надянахме чисто плътната ми тениска и продължаваме. Малко гнусен. От това видео за паранормално разбрах, че имаш много свободно време да ходиш... Вижте, бе! Сега светлината в стаята ми се мачва с светлината в неговата стая. Бати якото. Я да видим. Сега съм като Слави Клашара. Здравейте! Добре дошли! В 50 невероятни факта за моята халка. Факт номер 1. Не я бръсна. Факт номер 2. Тя е много мръсна. Факт номер 3. Чакайте. Забравихте. Опа, забравих очилата да сложа. Чат. Чакайте, не забравяйте за моята нова книжка. Топ 50 мистериозни факта за черните. Вече по книжарниците може да си я закупите от най-близкия книжарен магазин до вас. Забравих кои са книжарниците, аз книжки не съм чел през живота им. Но да, не ставам за кошар. И сега да се съблека. Не ставам за кошар, не ставам. Това не е моето, Само ни лъжеш, че си супер заед. Гледай как обикараш из планините за духове, по цял ден се чудиш какво да правиш сигурно. Ти нахрани майкото просто. Много ме кефи как повечето коментари хейтърски завършват с някаква мащабна обида.
ти не храни майкото просто. Приятелю, едночасовото видео, което си гледал, отне 3 седмици труд, включително и уикендите да се направи. От планирането, през пътуването, заснемането, доктор Донора и Люската правят една песен за 3 дена. Костана е кушар. накрая обработката и ефектите. Всеки си мисли, че отиваме на някакви места, снимаме там някакви работи, после им вадим картата от апарата и го плосваме това нещо в YouTube. Изобщо не е готино така да се омаловажава труда на другите, без да си запознат изобщо. И чак съм бил лъгал, че съм супер заед. А другите видеа, които излезат 2 пъти в седмицата, кой ги прави? Баба ми. Това ти е най-тъпата поредица. Никой не... Слави, няма да се ебаваш с баба ти. Жената е с половин крак в гроба, ти я ползваш за контент. Слави, има уважение към възрастните, Слави. Има уважение малко към възрастните. Баба ти няма да е щастлива, ако го чуи този твой коментар, Слави. А сигурно вече е там. Това е друг въпрос. се интересува от места в България. И това видео е направено под Мистериите на България, филмът част 4. И хора, наистина ми е малко до някъде болно, че даже не до някъде, ами много болно, че Мистериите на България все още е една от най-слабо гледаните поредици в канала. В нея обаче инвестицията ми е най-голяма. И от към време, и от към финанси. И реално първите години бях на тотална загуба. Още си спомням трепета през 2018 ли беше, когато публикувах сезон 1 и очаквах серията наистина да избухне, защото беше тотално ново за българския език. Слави! Обаче провал. Втори сезон излиза. Слави! Що пръскаш те, бе, брат? Докато снимаш клип, ти нормален ли си, бе, брат? Още по-зле. Викам си, бре, причината нещо в мен ли е, в качеството. Айде, всичко, каквото изкарах за една година като пари, ги вложих в техника. Дронове, камери, звук, екип, пътувания по-далечни. И накрая пак зле. Смених изцяло начина на заснемане, какво ли не пробвах и не става, и не става. Чак след 5 години, скъпи приятели, филмите започнаха да правят милиони гледания. Добре, че не се отказах на време. Вижди. Този коментар обаче до някъде доказва, че хората просто някак си не се интересуват толкова много от красотите на нашата държава. Въпреки всичко, България е... Те, че не се интересуват от красотата на нашата държава. Кой се интересува от тебе, бе, Слави? Кой? Кой го и бе? Кой? Кой те е питал? Изобщо. Даже напротив, аз съм коравен. Хоп-худ, благодаря ти за фола. Сезон 6, който ще е още по-грандиозен. Какъв е този сос? Това за салатата ли е соса, бе? Той е някакъв... Кой пръдна пак сега? Той е някакъв чоребе сос, бе, гледай, бе. Гледай го, бе. Майко. Той е от... Стига го близка, че ми хареса. Що сте толкова смешни? Чии интереси обслужвате? И това, скъпи приятели, е под видеото за Караджов камък в Родопите. Чии интереси обслужвате? Ами, не знам сигурно на камъка, който е заседнал между скалите, чии други. Докато снимаме, камъкът ме поръси така с пари отгоре, за да го рекламирам, и не знам защо в съзнанието на българина е закотвена тревогата, че всеки получава пари и обслужва нечии интереси, в случая дори и на камъните в гората. Наистина не го разбирам. Яд ли е това или пък нещо друго? Споделете вашето мнение в коментарите, ще се радвам да го чуя. Да те в цайсите, аз тебе Мишок не наяден. Да те еба в цайсите, аз Мишок не наяден. Осъзнаваш ли? Сега напредваме с епизода и очевидно ставаме все по-вулгарни, предупредих ви, но тук искам да забележите, че не съм... Нещо се изстрели. Осъзнаваш ли, че не... Какво е написал според вас? Мазна свиня недохранена, ами апгрейднат. Мишок ненаяден. Осъзнаваш ли, че ни показва с CGI и нито е един реален кадър? Сега тук може... Ма това вече го писа, някой вече го беше написал това нещо, бе. Би трябва да вметна, че коментарът е оставен под видео за Космос. И ако коментиращият беше чел малко, щеше да знае, че най-далечният обект, който сме изпращали от Земята, е Voyager, който май е на вече 25 милиарда километра, което обаче е нищо в сравнение с мащабите на Вселената. Нищо.
Той, скъпи приятели, прави ето такива снимки като до мен. Какви кадри искате да показвам, освен компютърна анимация, за да си визуализираме особено пък галактиката ни? Все още не сме изпратили апарат, който да я снима цялостно и да знаем със сигурност как изглежда. Но пък наблюдаваме други галактики в космоса и правим... Славе, какво им обясняваш на простите хора? Те няма да разберат и да им го обясниш, бе, брат. И да им го обясниш като човек, те пак няма да те разберат. Какво обясняваш, бе, брат? Образовани предположения. За разлика от твоите предположения, като гледам. Ако си толкова Пича се опитва да образова простите хейтери. Ти няма как да стане. четен и умен, ще седнеш и ще се замислиш, че Земята наистина е плоска. Хора, с това трябваше да започна, да вече ни е ясен профила на коментиращия, но да видим нататък. Все пак, където и да погледнеш, виждаш равно ниво навсякъде. Да, виждаш равно ниво, защото планетата ни е огромна и от нашата гледна точка на повърхността не можем да видим кривината. Това се случи във втори клас. Но виждам, че постоянно се опитваш да натрапваш на хората, че НАСА са истински и не лъжат и всичко е точно. Не знам колко ти плащат. Колко ти плащат? Хора, не наядох се, бе, не наядох се. Сега според коментиращия вече съм на заплата при НАСА. От предните разбрахме, че и при Бойко, при Америка, при Русия, че и при Караджов камък съм на заплата. Направо не ме е срам. Използвай аудиторията си, все пак имаш 1 400 000 последователя. Разрови се в интернет и посети страниците на плоската земя и покажи истината на хората. Щупи оковите на тия сатанисти и нека всеки разбере, че живеем под купол и наистина светът е създаден от Бог. Абе, какъв е това пич, бе, брат? Кой е написал този, бе? What the actual fuck, бе, брат? Тос има ли някакъв акъл в главата? Тос от кой е пратен? Кой го е пратил тос? Трол ли е според вас? Аз мисля, че е трол. Пича е някакъв илюминат масон, отворил си и третото му око му отваря и четвъртото око, лявото му мадо, вика на дясното, брат, не ми е добре. Тос бах ти ненормалника. Какви работи, бе, мой? Бог. Значи темата за Бог, дали сме на плоска земя или купол, да оставим малко настрани, обаче искам аз да питам нещо. Като си купиш един телескоп и го насочиш... И аз искам да го питам нещо. Маняк, ти беш ли са? Точиш към космоса, виждаш, че всички планети, спътници и дори звезди са кръгли. Как па само нашата ще е плоска? Запитай се това. Евала за, че ни каза братя Роми. Сега тук трябва да уточня, че коментарът е оставен под видеото с 50 факта за ромите, което малко ги възпали братята Роми, но да видим нататък. Само да кажа, че и ви, българите, наблягам, 500 години сте били роби на турците и те са ви майка и бащи. Сега знаем, че там малко множествените числа се бъркат, но едва ли пък всички турци са ни майка и бащи. Може и ти да си ром, Славчо. Много Слави! Славчо! Ромгарен! Циганин! И ти си ром! И ти можеш да си ром, Славчо! Славчо! Сокересма, Славчо! Чок ги взема, Славчо! Ромгарен! Славчо! Славчо! може, бе, нищо не казвам. Не се знае жените ви кой ги е таковал. Знае се, че жената на Слави никой не би атаковал. О, изморих се, бе. Изморих се, бе, че оставам на вас да коментирате. Просто нямам сили вече. Факт е, че българите, пак наблягам на ато, сте най-малко 50% роми. Провери да видиш. Провери да видиш, Мика, провери да видиш. Славчо! И ти можеш да си ром. Славчо! Сега не знам, печагата достъп до какви статистики има на ГРАО или на НОИ. Пича има достъп до файловете X, бе, брато. Пича има достъп до досиетата Хикс. Разбираш ли? Той знае просто, че 50% от българите са роми. Той го знае това нещо, брато. Как го е разбрал? Никой не знае. Продал си е душата на дявола, за да разбере неща, които никой никога даже не си е помислял, че са реални, брато. Какво? Какво казва? Аз нямам достъп да го проверя това нещо. Ние сме българите, да. Айде сега всеки втори от вас да се припознае в коментарите, че е ром.
щом човека го казва, значи така. Аз съм 67% ром по принцип. Е много напреднено. Има право, има право. Което получих на мейла преди няколко дни и ще се очудите колко много такива молби имам всяка седмица. Слави, имам рожден ден. Моля, направи официален поздрав по Instagram или YouTube. Казвам се Кристина и съм от Пловдив. Ма чак толкова нагъл да си, толкова нагла да си, Криси. Ти нормална ли си? Поискай поздрав от някой по тебе, Азис, примерно. Ти искаш поздрав от Слави Клашера. За рождения си ден. Да беше, примерно, да знам. Константин, Азис, Галин, защото като гледам, жената дед го е написала, той нещо едва ли ще прослуша друго, освен чалга. Ама, чакай малко, човек. Днеска бях в Тракия, защото аз съм в Тракия. Така че направо можехме да се видим, но ако искаш, може да ми пишеш в Инстаграм. Сега скрил съм Инстаграм, естествено, но... Ако искаш, може да ми пишеш в Инстаграм! Та си шутнала шота, брато. Ама тя не знае, че Слави Клашера всъщност е гей. Гледали? Тук горе ще ви излезе някъде. Имаше един индивид, който се беше обидал, че не съм му честитил именния ден публично. Така че подобен случай и това е всяка седмица по 3 пъти поне. Това беше, скъпи приятели, от днешната доза смях и то за самото начало на година. Супер. На 1 януари. Най-после свърши. Ако сте се забавлявали,